Телевизија Европа, гледате предаването Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Сблъсъкът между управляващи и опозиция у нас на пръв поглед и пред очите на общественото мнение все повече и повече се изостря или поне става по-грамогласен. Атаките на социалистическата опозиция станаха доста сегментирани и започват да се насочват, както се казва на разговорен език, на парче, включително по теми, които представляват част от онези подробности в политическия процес, които ако съберат цялото обществено внимание, човек може да изгуби поглед върху общата стратегическа перспектива, което означава, че подобно опозиционно поведение на БСП идва да покаже, че тази партия търси поводи да развива енергична, остра и грамогласна риторика, но изобщо няма представа за стратегическото направление в развитието на страната и може би причината за това, че няма такава представа, е невъзможността и да бъде стратегическа алтернатива на управлението на ГЕРБ. Може би така би следвало да си обясним една публикация, която се появи преди дни в електронното издание Клуб Z с заглавие «Опозиция на какво точно е БСП, че не разбирам». Авторката на тази публикация, Марая Цветкова, е студентка трети курс политология. Тя е стипендиант на фондация Конрад Аденауер. Публикацията, както се оказа, е в рамките на един проект «Генерация Z». Затова аз поканих Марая Цветкова в студиото, а заедно с нея е известният политолог Иво Маев, за да поговорим за това автентична ли е битката управляващи опозиция у нас. След секунди ще започнем, разбира се, казвам им добре дошли. Благодаря ви. Здравейте. Да започнем с вас, да обясните на какво се опира вашата публикация и какви са аргументите ви да поставите въпроса опозиция на какво точно е БСП. Ами всъщност написах тази статия, защото според мен БСП все още не се вътрешно не е решила дали тя е социалистическа или комунистическа, защото постоянно се хвали с 125-6 годишен опит, в същото време се отрича от наследството на комунизма и написах тази статия по повод оставката на Жаблянов, като в крайна сметка, поне външно, като външен наблюдател, се видя ясно, че партията не застана зад Жаблянов първоначално, като казаха, че всъщност това не е било съгласувано с ръководството, а след това се излезе от парламентарната зала. Така че за мен това е доказателство, че всъщност може би просто това, че самият Жаблянов не е съгласувал думите си, изказването с ръководството, е причината за недоволството, а не позицията на БСП. И това е за мен огромния проблем. Защото в момента пък излизат вътрешни хора от БСП, които казват, че партията отново е разделена точно заради това крило в нея, което все още продължава да си има онези възгледи от преди 20 и няколко години. Добре, господин Маев, според вас това ли е основният проблем на БСП, невъзможността да се идентифицира идейно, натежаването на влиянието на носталгичното крило, каквото е неокомунистическото, или просто лявата опозиция в България днес е обречена на невъзможност да развие стратегическа алтернатива по принцип? Всъщност и двете неща са верни. Преди всичко
неспособността на социалистическата партия да се откъсне от комунистическото си минало беше ясно призната на последното събиране, на последния пленум през изминалия уикенд, където се чуха приказки, че всъщност позицията на Жаблянов, изразена по повод Народния съд, е получила много широка подкрепа вътре в нишите структури на социалистическата партия. И всъщност критиките към него са насочени преди всичко в нарушение на процедурата по съгласуване на декларацията повече, отколкото към това дали ръководството на социалистическата партия подкрепя позицията на Жаблянов. Прави впечатление, че откакто Корнелия Нинова е начело на партията и цялото това в кавички младо поколение, което тя доведе след себе си, на мястото на как да кажа, тежката в кавички артилерия на социалистическата партия от много близкото минало, Дъбов, Мерджанов и така нататък, като че ли промяната отново не се случва. Точно обратното, социалистическата партия се втвърди много повече около комунистическата митология. В неофициални разговори, позиции и така нататък, например, се споделя тезата, че социалистическата партия не признава закона, който обявява комунистическия режим за престъпен. Но това е в тази посока. Що се отнася до това дали социалистическата партия може да произведе алтернативни на управлението политики, които стратегически да насочат някакъв алтернативен курс на управление на страната, това също не изглежда достатъчно ефективно, защото виждаме, че едва сега, пак отново от последния пленум, те заявяват, че се приемат някакви комисии, които трябва да изработят специални и специализирани политики с 6-месечен хоризонт, които да бъдат алтернатива. До сега, последната година от както БСП е в опозиция и в парламента и в управлението, това с което те се занимаваха е основно да произвеждат местни скандали, които да ги транспортират до национални, до национален политически дебат. Сега, дали това беше добре и ГЕРБ да влезе в този разговор, това вече е съвсем друга тема. ГЕРБ влиза в този разговор, защото от тактическа гледна точка той винаги ще спечели такива битки. Защото когато БСП вкарва в темата като основен предмет за дискусия някакъв скандал, разбира се, че ГЕРБ може да излезе с контраскандал, защото няма срещу себе си издигната алтернативна политика, сериозна, която да ги накара да мислят сериозно и да оборват. Имат скандал. Скандалите са като че ли по-лесна територия за битки? Възможно ли да е така? Въпросът е дали скандал от, например, от Баташкия може да бъде превърнат или в който и да е местен скандал, който трябваше да бъде превърнат в национална позиция, на която и да е партия. Защото всъщност ГЕРБ води сериозната стратегическа линия на управлението по отношение на геополитическата ориентация, по отношение на Македония, Западните Балкани, по отношение на инфраструктурата. От БСП не чуваме подобно. По тези теми нищо не се говори от БСП. Там няма въобще никаква... Не се говори дори с едно изключение, ако това, което прочетох тази сутрин в Фактор, че всъщност и една друга тема е била засегната на миналия пленум. БСП иска да се превърне в знаменосец и ще настоява пред правителството да България да инициира дългосрочен дебат по отмяна на санкциите по отношение на Русия. И под това знаме да мине цялото европредседателство на куп с другите теми. Ако това е вярно, аз го прочетох във факта, предполагам... Това не е невъзможно. Напълно съм убеден, че е възможно. Въпросът е дали това би трябвало да се превърне в идеологическата мантия, с която да се завие БСП и която да излезе пред външнополитическите партньори на страната. За вас като млад човек, това какъв облик на БСП би придало, ако наистина те се обединят или се опитат да се консолидират около идея
темата за сваляне на санкциите срещу Русия да бъде прокарана като водеща по време на българското европредседателство? Ами аз не мисля, че това би помогнало особено много на партията, защото в крайна сметка голяма част от българите подкрепят това, че ние председателстваме Съвета на Европейския съюз. Това е така или иначе го председателстваме? Повечето българи също одобряват членството на България в Европейския съюз и в крайна сметка тази партия в момента търси да намери нещо консервативно в себе си, което да може да мотивира и мобилизира общественото мнение. Но, консервативно казват. Да. Между другото, много любопитно като определение. Лявата партия БСП, наследничка на БКП, търси да намери нещо консервативно в себе си, за да мотивира кого да мотивира своя електорат. Консервативно в координатната система БСП-БКП назад във времето, по-скоро означава комунистически консерватизъм от тези постулати, които бяха характерни за комунистите. То какво е ляв консерватизъм? Не, всъщност говорим по-скоро за консервация. Консервация, отколкото за консерватизъм. Да, защото в неговия класически вид или дори в неговия, как да кажа, неоконсервативен вариант. Значи не си представите БСП, която седи и кълве бък или... Не, точно така. Да. Тук става въпрос за консервация на идеологически маркери, около които БСП, как да кажа, истерично се държи, за да не се откъсне и да не бъде ометена назад в образа на една изцяло доминирана от комунистическото гледище партия. Сега те не са чужди на подобно нещо, включително и споменати от госпожица Цветкова Жаблянов, по никакъв начин не са чужди на подобно нещо. В БСП много отдавна и винаги са съществували крилата на тежките комунисти, консервиращи ценностите дори от времето на Сталин. Дори от времето на Сталин. И това се вижда много ясно по техните масови събития. Значи тия хора, които носят знамена и портрети на Сталин и също време се самоидентифицират с Българската социалистическа партия, те са консерватори от гледна точка на социалистическата партия, от гледна точка на онази идеология, която обикновено изучават и студентите по политология. Това беше важно да обясним, защото израза беше много интересен. Търсят нещо консервативно. Тя е права. Само, че в рамките на координатната система на БСП назад към БКП периода, те вадят, образно казано, стари съветски консерви с облика на Сталин, с изтекъл срок на годност и ги слагат за нова продажба. Мога да кажа, че от гледна точка на нас, младите, при последните парламентарни избори, и когато всъщност Корнелия Нинова пое лидерството в БСП, в нашите среди на студентите, качели подкрепящите БСП младежи, вярваха, че ще случи нещо ново, че тази партия най-сетне ще се модернизира, че тя ще спре да бъде закостеняла. Идеята беше, че щяло да има нови лица в БСП, щеше да се даде път на младите. Аз това не го виждам. Това ние извинявам се, че прекъсвам, но това ние с господин Коритаров го помним от времето на Луканов, когато се говореше за новите лица и така нататък. Значи има във всяко идеологическо поколение, свързано с лидерска смяна, съществува подобно нещо. Култивира се подобна заблуда и тя никога не се случва. Да, но просто сякаш някак си, когато Корнелия бе избрана, сякаш имаше шанс, чиста глътка въздух да поеме тази партия и тя отново се връща назад. Да не говорим, че Корнелия Нинова премахна хората, които всъщност и помогнаха един по един. Даже имаше и коментари, че всъщност оставката на Жаблянов е нещо, което на Корнелия ще бъде удобно.
Не знам дали ще бъде удобно, но показва във всеки случай организационен и идеен хаос и на персонално равнище. Аз съм малко по-скептичен от изразеното мнение, че е било възможно тогава нещо. Значи, нека да си спомним, че Корнелия Нинова започна управлението на БСП с една снимка при гроба на Тодор Живков. В Правец. В Правец. И на тази снимка много, има един много важен детайл, в който фотографа съзнателно или напълно случайно е изпуснал стоящия най-вдясно Михаил Миков. Ако я загледате тази снимка, Миков не се вижда. Той е бил там, но съзнателно е изключен от... Около Корнелия Нинова са хората, с които тя се готви по това време да управлява Социалистическата партия. Но факта, че тя започва управлението на левицата с посещение на гроба на Тодор Живков, е свързан също с този процес на консервация и вадене на старите консерви от мазето на лявата митология. Това е един много важен извод. И сега не знам доколко млади хора ни гледат и биха го приели, но казвате, избирането на Корнелия Нинова било свързано с надежда. Това, че идва една усмихната жена, че говори емоционално, изобщо не означава, че носи политическа надежда. Да. Нищо подобно. В политиката не са важни емоциите, те са важни за привличане на така ситуативен електорат при избори. Важни са идеите и това дали лидерите на партии носят идеи. Корнелия Нинова дойде без каквито идеи. Не, не, не. Тя от тая гледна точка няма как, както помни Иво Маев, Жан Виденов, новото лице на БСП, да. 91-а година, 40-ти конгрес, наследява Александър Лилов и се видя контраста между това ново лице и обреченост да не можеш да водиш нови политики. По същия начин има и още един аргумент, благодарение на една поредица от публикации. Корнелия Нинова влезе в политиката с един много дълъг шлейф от участие в масовата приватизация. Нещо, с което самите социалисти и не се гордеят. Точно обратното. Да. Те категорично критикуват периода на масова приватизация. Точно лидера на сегашна социалистическа партия участва в тази приватизация, при това по доста съмнителен и меко казано незаконен начин. Значи, приватизационният шлейф на Нинова, снимките и с Тодор Живков, това младо поколение, които са, как да кажа, откровено комунистически ориентирани, всъщност ни показват нищо по-различно от един, как да кажа, доста познат образ на левицата. Връщане назад, за това дали идва времето за политика на идеологиите, ще говорим с същите гости, Марая Цветкова и Иво Маев, след минутите за новините по телевизия Европа.